Здравейте хора, аз съм Габо ОПТВ. И тук е аз Фанатик 11. Здрасти, надо да се чувам. Да, не като миналия път. То и аз последните няколко клипа не се чувам, ама то няма лошо. За здраве. За здраве, да. Да. И фелнах. Не е нещо необичайно. Нещо съвсем нормално за мен си, нали? Да, е, нищо, това е... Да, нещковете на професията, да си фейлър. Да, фейлнах си клипа с Coco Beans фермичката, защото не ми се качи целия. И казах и миналия в клип, който качих, че сега ще ви покажа. И... Да, само да си махна глупостите. Така, някак си не ми се струя, ама нищо. Така, здрави джунгълът, планкове, редстон торч. Добре. Така, слагате един пистън да гледа нагоре. Добре, това част ви я показах вече, ама нищо. Айде. Два блока на дълбоко и 4 блока. Ало, казах 4 блока. Така и 4 блока на широко. Така, 4 блока на широко. Слагате един блок. Тук, или просто ще си взема нормален блок. Така. Така. Слагате един блок тук. Добре, забравих как се прави. Добре. Да, е го сна бе. Да. Ох, да! Добре. Това е склерозът. То така се случва понякога. И тук слагате още един бок. И редстон дъст. Няма да се притесняваш. Няма да се притесняваш. То нормално, видите. Де са притеснява? Слагате бутона тук. И... Некви слабо. Това бутонче въпросното. Бутонче е. Да, бе, същото. Сеща са. Онова бутонче. Това е това бутонче. Еми, като го цъкнеш и си взимаш... Колко би изчитата. Ама, нали... Ицо ми казва... Млъкни! Какво? Какво ти е казал Ицо? Че... Ти е казал, че трябва, нали, самата пленка, като паднат тия глупости, колко бинсовете, да се насъдат отново. Няма как. Еми, той така ни каза. Е, да, ама аз му казах, че не става. И той каза добре. Добре. Или не му казах, ама не съм сигурен, не помня. Ата 6 блока джунгълът. Добре, да речем, че съм сложил толкова сега. Нали, толкова трябва съм сложил. Да. Толкова съм сложил, бе. Абе, аз съм гачи прото. Та, да. Просвам си сега, какво се прави. Сега да се направим, че не съм забравил и тук какво слага, само идвам тук да ви покажа. Нали. Сега един блок тук. И два пъти редстон дъст, така. И цъкате веднъж бутона да се сетне. И общо взето това е с редстона. Сега само трябва да изкопайте 1, 2, 3. Е така. Така, 3 блока. И да вземете водичка. Една, така, прекрасна. Хубава водичка, тази хубава водичка. Да. А, е пак се грозно. Е така. Ама аз спектейтвам, а ти гледаш ли в момента? Споделил ли съм? Да, гледам. А, добре. И ми е друго много интересно. Добре. А това за фокус спрях? Ай, добре. Да, да. Сега взимате слабове и ограждате като те прота. Така. Не, много ми е умно, защо да го не рече. Много ти е умно? Да, чувствам се умен в момента. И аз? Което е прекалено необичайно за мен. Да. Аз съм тъп хора, тъп съм. Яко. Като куче. Като тъпо живот. Ти си тъпо животно.
Конкрава или маймуна? Ще убия! Знаеш ли пистолет? С пистолет. Сега ли после? Що? Що? Ти мен уважаваш ли мен? Въпроса. А, да. А, и остана само да сложите глас. Както искате глас. Трогате. Мале, как ми лагиш? До за здраве. Ма знаеш как ти лаги? Ма не ме интересува как ти лаги. Абе, я спи на полза за малко. Или пък аз ще затвориш, ще набера. Добре, паузирам за малко. То върнах се и да, това от не се вижда, да знаете, точно така. Да, абе, това са, аз няма ви го кради, бе си го граждате догоре и тук си правите място, минавате, показах ви там как беше идеята. Сега пак ще ви покажете. Ма, да. Слагате хопари. Само се спрете водата за малко. Слагате хопари. Хрупарчета. Хопари. Хопари. Дай ми. Спри. Така. Слагате тия. Двата така! Да, влезе брат ми. Да. Единият трябва да е по-надолу. И си купайте тук някаква тъпа стая. И слагате честове. Да, слагате два честа. Опса. Така, тук. И тук. И тук. И пускате водицата. Не дишай тежко. Добре. Много мен съм. Абе, нищо. Айде. Така. И това е. Та-да! И пускате си водичката. И да, мисля, че тръгна да тече надолу. Та тук ви е прекрасната стаечка. И си спирате прекрасната вода. Не така. Ай, спри се, бе! Добре, не фейлвам. Къде минаваш, моето дете? Аха, да. Абе, слагате си слабове така на честовете. Здраве. И се случва тази прекрасна магия. И това е. И нали тук си слагате колко биличетата. Ето го тук прекрасен готов вариант. Да, е ги. И ги спри да дишаш тежко. Така. Нареждате ги. Нареждате ги. Спри. Спри. Да. Спираме. И това е. Опа, Харлем Шейк. Хубаво да има фейлове. Да, прото. Да. Опа. Добре, нищо. И работи прекрасно. Показах, бе. Добре, бе. Махни, бе. И да, чао от мен и от брат ми. И пак ще кажа какъв е челенджът. Чао го е, да. Мърник. Клипосъсипвач. Що вали дъжд? Ма навънка не вали дъжд. Всъщност вали. Абе не вали, бе. Вали. Чао, просто ще челенджът. Бе, вали, да. Бе, челенджът за аз фанатики реакция е да направи един Flappy Bird, който лети между две зелени тръби, защото предпочита да прави строене, този път съм добър, следващия път ще ми гетне рейнджа, защото
брат ми се сипа клипа. Луна клиповника. Просто. И това беше нашия клип. И ближи си, и слава на мен. Домашна му работа. Айде, чао, за преди да изръси още нещо.